Здравейте, аз съм Шарл Хекси и както виждате днес играем Minecraft Build Battle и сега да изберем днешната тема Нинджа! Хайде искам да правим нинджа! Моля ви се! Какво? Сериозно? Ще правим картоф. What the fuck? Добре! Том сте казали, ще правим господин картоф. Време е да направим картофчо. Ето сега ще ви го направя. Голям, квадратен и вкусен картофчо. Ах, тази музика обаче на мен малко ми бърка в душата. Не знам за вас как. Чакайте бе, защо го запълвам? Ето така. Голям и вкусен. Не, всъщност тук ще му е... Тук ще са му зъбите. Моля ти се, моля ти се, само не бъгвайте сега. Добре, ще бъдат чисто бели, ето така, знамена. И... Добре, ще го направим малко изрод, като динозавър ще бъде. Сега ми трябва... А това защо забива така, не мога да разбера. Ето такова и ми трябват... Чакайте са другите, ще ги измислим как ще бъдат. Очичките ще бъдат в какъв цвят? Ами в кафяв. Не, всъщност може да не е кафяв. Нека бъде... Ето такова. Сега трябва да му измислим пъпче. Пъпчето ще бъде... Ето такова. Същото кафяло ще бъде. Сега да му направим дебелите краченца. Ето така. На нашият господин картофчо. Опа. Малко несиметрия тук. Веднага оправяме. Опа. Сега да му добавя ръчички. Доста изкуствени ръце му добавям. То си личи ужасно много. Но пък си представям какво другите са направили. Сега ще му направя една сламена шапка. Само че къде са тия блокчета? Ето го. Не, всъщност трябва по-високо да почне. Само че това трябва да е на тази страна. Опа. Дали нашият господин картофчо ще бъде най-якият? Нямам никаква идея, но сега ще разберем. Искам да му направя една доста яка шапка и тя да спечели нашето хорското внимание. Смятам да му направя малко петънца по корема. Да речем... Ето такова. Опа. Не чак навсякъде. Не, така ще стане май много грозен. Не знам. Дайте да го ставим такъв. По-скоро това прилича на човек, но картофен човек. Просто ще го ставя такъв какъвто е. Натурален и
с шапка. Не мога да измисля нещо по-различно. Я да видим другите какво са направили. Всъщност този човек беше направил една грудка, ми се струва. Не знам. Сега ще видим. Ами... Мале, знаете ли какво можех да направя? Нали каза, че уж от картофите се взима енергия и можех да направя как една крушка свети. А сега съм направил един картофен селянин. Това е... Оу, не! Тука видях супер пуп. Сериозно ли? Ако моето беше супер пуп, това не знам какво трябва да е. Това трябва да е супер, супер, супер пуп. Добре, това е картофче. И сега хората ще гласуват заради това яко човече, което е направил, нали? Нали? Гадини мръсни. Аз наруче пък не дарох. Менов патейто. Този английският му е ниво първи клас. Тука имаме... Не знам аз какво е това. Парче сирене, кашкавал. Ай, това е нещо, което видях преди. Това прилича малко на метеор. Не знам. Нещо от космоса. Е, за първи път обаче виждам пясъчен картоф. Какво мисли по въпроса, а? Моето поне беше картофен човек. Абе, кавай! Не! Това сигурно ще спечели. Нали? Не знам, нарочно ли гласувах. Ето, каза го. Ами, това е... Сега пак дървен картоф. Извънземен картоф. Днес ставаме свидетели на някакви неща, които никой не знае какви са. Не съм виждал червено по картофите. И аз съм на 11-то място и господин Менов Пътейтъл. Спечели? Аз съм на 11-то място. Поне има две първи места! Ха-ха! Наистина в кръга на... Наистина в кръга на шегата два пъти завърших на първо място по тази лойка. Ама... Това е само... Завърших два пъти на първо място, но това е нашата малка тайна. Две единички правят 11. Няма значение, може би хората просто ни разбраха идеята ми за картофения човек. А иначе значи картофеното лице спечели, но моя картофен човек не спечели. Демит? Все тая. Надявам се клипа да ви е харесало. Ако е така, може да го харесате, да оставите по един коментар и да се абонирате за моя канал, за да не сите всеки ден. Освен това не забравяйте линк към всичките ми социални мрежи, може да намерите долу в описанието и го рече. Бай-бай!